Хора, фун факт, карам с един педал. Идва кола зад мене. Ма няма шанс да ме настигне просто. Макар и да карам с един педал, защото ми е щупено колелото, пак съм по-бърз от колата. Вчера настигнах автобуса и голфчето ме изпревари, идва още една кола и още една. Тази вечер е нещо нереално. Ето, както казах, с един педал. Аре, крипър! Крипъра не идва. Его. Сори, крипър. Може утре да покажем кадри от АТВ-то. Да. Але,